Какво се е случило на 22 септември 1908 година? Това е сигурно обединението на България на изтока. Независимостта на България. Останаха ли патриоти в България? Малко са. Малко са патриотите. Какво празнуваме на 22 септември? Не се лъжа, беше независимостта на България. Съединението на България. Съединението? Не, т.е. то беше на 6 септември. Какво празнуваме на 22 септември? Нека сега да не се изпитваме. Вие какво празнувате? Независимостта на България. Ами и ние ще празнуваме същото, защото това е един голям български празник. И за това ще трябва да се използват тези възможности да покажем на нашите деца и внуци какво голямо значение има този празник. И ние се радваме, че най-после доживяхме, че да празнуваме всички. Има ли истински патриоти в България? Останаха ли такива спорта? Ами, мисля, че голяма част от истинските патриоти си слагат отпред някакви прилагателни. А точните патриоти го правят тихо и разбираемо за хората. Аз уважавам такива патриоти. На 22 септември празнуваме... А саде, не мога викаш. 22 септември е денят на... Независимостта. Останаха ли истински патриоти в България? Мисля, че да. Останаха, но се по-трудно и повечето хора напускат България. На 22 септември какъв празник празнуваме? На 22 беше присъединяването на... Не. Деня на София? Не. Не е деня на София, бе. Остана на България е на 22. Останаха ли истински патриоти в България? Ими, тия ще останахме. Тук сме патриоти. Тия ще обекаха не са патриоти. Знаете ли колко години се навършват от независимостта на България? 8. Коя година? 908 ли? Да, точно така. Знаете ли какъв празник е на 22 септември? Какво празнуваш? Независимостта. При кой управляваш, знаеш ли? О, не. И ние не знаем, съжалявам. От отговорите на гражданите разбрахме, че не всички знаят какъв празник е 22 септември. И все пак, нека денят на независимостта бъде ден за ново начало, за размисъл, за единение в името на по-добро бъдеще на нашия народ. Честит празник от екипът на Благоевград Нюс.